Честнословие подкаст, епизод 17, втори дубъл. За втори път опитваме да запишем този епизод, първият път стана много добре, но решихме, че може и по-добре. Това ще направим, ще го повторим, така че някога, ако чуете нещо удивително от моя гост, а пък аз не ви се сторя достатъчно удивен, може би, защото вече съм го чувал нещото, но няма яд, защото аз знам, че той има много какво да сподели, даже няма да му стигне един подкаст да изкаже многото си знания, опита, който го е довел до тях, пътя, по който е тръгнал, по който му предстоят още много крачки да прави. И ще дам вече на него думата да се представи. Добре дошъл, казвам, на моя драг другар, приятел, съотечественик, сабанскалия, съгражданин, съселянин. Добре дошъл на Андрей Кръстев. Благодаря ти, Рацимире. Първо искам да изкажа благодарност към хубавите думи, които така адресира към мене и за това, че си се погрижил тук да има камина, печка, автентична, да е топло, чай сме си направили с тебе и искам да поздравя всички, които ще гледат подкаста. Да се представя, Андрей Кръстев съм от град Банско, на 28 години. С Рацимир заснемаме отново този подкаст за втори път, тъй като мислиме, че тук ще бъде по-синтезирано и така приземено. Но както каза той, и първия път беше достатъчно добро, така че да бъде това, което е речено. Нека е. Първият път нямахме печка, наистина, сега от тази гледна точка сме усъвършенствали. Най-вероятно и в разговора ще има и по-добри неща. Започваме от началото, както беше и предния път, пък дали ще минем съвсем по същия път, това вече няма как да го предвидим. Аз с удоволствие ще го извървя с теб и с всеки, който желае с нас да ни придружи в това пътешествие, в дълбините на душата, в дълбините на историята, която Андрей носи със себе си в това си земно съществуване. Началото ти, рода ти, дали би искал да споделиш нещо за това, откъде произхождаш, каква кръв тече в вените ти, каква е земята, на която си се родил? Ще започна с това, че съм руснак наполовина българин. Майка ми е рускиня, баща ми е българин и в вените ми тече смесица. Много хубава и така за годините, които съм се появил, модерна, така ако мога да нарека. Роден съм в град Видное, което е много близо до Москва, Московска област се води. Като корените са ми по майчина линия, тя е от едно село близо до Москва, близо 600 км, за руските мащаби това е близо. Кодейха се нарича, а пък по бащина линия рода ми е от Обидим, това е село, което се намира близо до Банско. След това се преместват в Брезница и оттам идват в Банско. Аз се раждам в Русия и 6 месеца по-късно се преместваме в Банско. Обединяваш много мащаб в това, което имаш у себе си като вродено. И Банско, какво значи за теб, откакто си тук, т.е. от началото ти? Ами Банско така в съзнанието ми е едно много топло и уютно малко градче. Това, което си спомням от детството е, че имаше много живот по улиците, варяха се компоти, лятно време горяха се листа, миришеше на автентичен пушек дим. Градът така кипеше от живот, той сега кипи, но по това време някакси така имаше комшулък, хората се събираха по улиците, баби, дядовци, пенсионери излизат. Сега чак пак се наблюдават, нали, такива гледки, но доста по-рядко. Хората може би са повече насочени вече към работа, към ангажименти, нямат толкова време да се наслаждават така просто на пространството и на моментното себепреживяване. Вие имахте ли животни частно, помниш ли тия време? Ние в Банско имахме, дядо ми едно време гледаше крави и кози, имахме си добитък и отделно, нали, частното, което си е картофи, томати, това си е бански поминък, имали сме си.
Към днешния момент нямаме. Баща ми се занимава с градинарство, сади си картофи, домати, разни плодове, ягоди. Пак е голямо благо, дори да не е на частното. Да, мераклия е, да. така ако мога да кажа, Чудно. на нашенски. Жив и здрав, поздрави за вашите. Поздравявам ги лично и им казвам, че много ги обичам. Хубави думи, обичам такива слова в Честнословие подкаст. Обичайте се и вие. И нещо от детството ти, как протече още от началото, ако ти се говори? Да, ще споделя детството, да си отпия малко от хубавия чай. Детството ми беше доста динамично, понеже в Банско, поради това, че е по-малък град, родителите най-вероятно са по-спокойни за децата си ме пускаха да си излизам до късно по улиците. Доста сме си играли по ливади, по горите, огньове сме палили. Така доста близо до природата и до земята детство, за които съм много благодарен. Имаше и доста динамични ситуации и моменти, за които по-късно ще навлезем в дълбините на моето душевно преживяване. Спомням си, че много обичах да си говоря с хората, особено с по-възрастните от мен, така да черпа знания, да се интересувам. Бях и още съм много приказлив, социален. Заедно с това, така от малък си имам и една леко изразена социална тревожност, за която на малко по-късен етап ще разкажа. Обичах да спортувам, сменях доста спортове, бил съм скиор, футбол за много кратко, латиноамерикански танци също съм пробвал. Мога да кажа, че бях дете, които се интересуваше от много неща. В училище не бях от най-добрите, не ми се отдаваше много да уча, но пък си намирах доста други занимания, с които да се занимавам. Баща ми се занимава цял живот с коли, въпреки това, че той в момента работи на друго място. За мен той си е майстор, аз си го свързвам и асоциирам с това. И прекарвах доста голяма част от времето си покрай него. Коли, мотори, джипове, камиони, трактори, каквото е имало за ремонт. Аз още от малък се учих с него да ремонтирам на занаят. И дълги години след това си мислех, че с това искам да се занимавам. Това съм следвал. Но после, с течение на обстоятелствата, живота ме заведе на съвсем друго място, за което също съм много благодарен, тъй като аз силно вярвам и доста често споменавам, че за мен животът е много синхроничен и ми показва, че всичко, което се случва не случайно и си е точно на мястото си такова, какво трябва да бъде. Хубави думи, предния път част от тях бяха по-към края на разговора, сега ми харесва как веднага сегашния ни разговор все пак стъпва на предишния, въпреки че преповтарям някои неща, но ето, че и продължаваме и надграждаме още от началото на този предишен разговор, така че може би има смисъл за втори дубъл. Всичко е такова, каквото трябва да бъде, както казах преди малко. Точно така е, да. Вярвам го и го живея вече. И аз май така. Ами, някой по-неприятен спомен, ако искаш да споменеш от детството? Да, били са и неприятни към ония момент, тъй като не съм имал ресурс да се справя с всичката интензивност на тези спомени. Мога да започна от това, че като малък така изпитвах една тревожност, която си идва от, може и от род, може и от житейски случки. В случая аз съм изследвал вече с помощта на психотерапия и си знам така горе-долу какви травми имам, кога какво съм преживявал, откъде идва, изследвал съм, навързал съм си нещата. Бях по-тревожно дете, имах нужда така си да има някой покрай мене приятел, имах такъв характер в школата по естествена психотерапия, го наричаме орален характер, човек на който му липсва една вътрешна любов, устойчивост и има нужда да я получава от някой друг, да го насърчава, да е до него. И така още от малък в детската градина си спомням, че имах един приятел Наско, поздравявам го и него, това е първият ми приятел, с който се запознах, когато се преместихме в Банско на малко по-късен етап. Той е в моята махала, квартал, така както го наричаме тук. И така в детската градина се чаках той да дойде и аз тогава ставах по-активен, имах нужда да имам някой покрай мене. Ставах така леко зависим от хората. Впоследствие това го наблюдавах и в характера ми, и съответно и в живота. В детските години в училище съм имал спомени, в които са ме дигали на дъската. Това е един такъв
ярък спомен, нали, в който ме дигат на дъската просто да говоря пред хората, пред другите деца да ме изпитат и аз се стъписвам, нали, всичките ми базисни страхове и комплекси, нали, че ще се изложа, че ще се проваля, че ще ме видят като слаб, като провален, като не ставащ, жалък. Всичко това нещо го изпитвах тогава и аз несъзнателно се криех. Спомням, че тогава се криех лицето и все едно ме няма там, блокирах. Да, по-щралски. Да, точно по-щралски. Така се спасявах тогава, за мен явно това е работело. И в последствие си спомням, че още от малък имах една така по-силно развита метакогниция да се наблюдавам. Да мисля за мислите си. Наблюдавах си вътрешния диалог, кога, какво мисля, как го мисля. Нали, тук малко включвам и по-силно изразен контрол, който идва от тревожността ми, нужда да контролирам. И така, полека-лека имах доста хубави и приятни спомени в детството. С баща ми доста обикарах на планини, на Тревно езеро, това е едно от любимите ми места. Съм ходил доста пъти, след това и работех там. Малко по-напред в разговора ще го вмъкна, тъй като това е доста ключов момент от моя живот. И горе-долу това е за детството. Със сигурност има много неща, които мога да кажа и спомени, но гледам да се придържам към основната тема, която е свързана с психологията и с психотерапия. Да. Тук мога да добавя вече към малко по-съзнателните ми години, тогава вече когато се случваха по-интензивните преживявания. Някъде към 13-14 годишна възраст, вследствие на всичките тези преживявания, нали, тревожност, социална тревожност, трудността ми да се справям сам и нуждата ми да завися от някой друг, ме доведоха до един момент, в който отключих ОКР, обсесивно-компулсивно разстройство. То е свързано с натрапливи мисли, които идват, като те могат да бъдат от всякакъв спектър. Могат да бъдат свързани с това, че нещо лошо може да се случи на някой близък, на мене, на роднини. Може да бъде свързано с перфекционизъм, това, че искам да бъда перфектен, а пък всъщност не съм. Може да се насочи към сексуалността, може да прозвучи малко странно, но може да има съмнителни мисли по отношение на пола и разни такива обсесии. Натрапливи мисли, които нахлуват в съзнанието на човека. Нали, в случая аз осъзнавах, че тези мисли не са реални и че нямат почва, но не знаех как да се справя с тях. И след това, нали, те генерират доста голяма тревожност, напрежение, което доста ме изтощаваше тогава и... За всичките тия мисли ли си ги имал, дето спомена, или казваш само като пример? Имал съм почти всичките. Да. И за нараняване, и за перфекционизъм, и за сексуални теми табу, инцестни също. Позволявам си да бъда максимално откровен и открит, тъй като това е една от основните цели на този подкаст, на този епизод. И идеята ми е да споделя информация, така че хората, които минават през такова нещо, да са информирани. Тъй като аз тогава не бях информиран и това ми беше най-странното, понеже аз не знаех какво се случва с мене. С две думи, живота ми беше ад. Аз си ставах с ритуалите и с обсесивните мисли и си лягах с тях. Тези обсесивни мисли идват и ме караха тогава да извършвам компулсии. Това са така наречените ритуали, като те са свързани, може да бъдат пак най-различни. Свързани с докосване, при мен това беше силно изразено, броене и докосване. Може да бъдат изразени с това да не стъпваш между фугите, ако има стълб на улицата да минеш от ляво или от дясно. При някои хора с по-хипохондрични мисли, насочени към темата за здравето, е свързано с много често миене на ръцете. При мен основно беше свързано с броене. Фащам тази чаша и трябва да го направя 3 пъти. Ако не го направя 3 пъти, ще стане нещо лошо. Мисълта идва обсесията, компулсията веднага след нея и се затваря цикъла. Добре, защо точно 3 пъти? Има ли някакво обяснение откъде идва? Честно казано не съм изследвал, но това си е може би някаква моя личностна характерова черта за перфекционизъм, стриктност и така 3 по 3, 9 и така. Не съм изследвал, предстои ми да изследвам
обсесивното компулсивно разстройство в дълбочина, тъй като това е със сигурност много голяма и обширна тема. Аз сега споменавам по-повърхностни неща, но за в бъдеще може да направим един такъв епизод, в който да го отделим изцяло за него. Да, добре би било. Да се върна, нали, към основната мисъл. Тогава за мен живота беше ад. Нямах възможност да се фокусирам върху учебния процес, ходех на училище, но ми се налагаше да го прикривам това нещо, тъй като то ме караше да се чувствам странен, различен. Допълнително засилваше всичките ми страхове и ги събуждаше и аз губех много време в това да го прикривам. А ти бил ли се, извинявай, нещо като център на компанията или поне в голяма компания, защото така ми звучи, като казваш, че си бил общителен въпреки тази ти социална тревожност? По принцип, винаги съм имал тази способност да завихрам енергията и да бъда център на вниманието и на компанията. Къде е компенсаторно, нали, в случая, че съм се чувствал неставащ и провален, може би съм го правил и компенсаторно, но си го имам и като характерова черта, за които също много се радвам, това е ценно качество. Да. Бил съм, но криех се. В началото се криех, тогава, когато още не знаех, че имам обсесивно-компулсивно разстройство, аз просто си мислех, че съм луд. Да. С две думи казвам си, че не знаех какво се случва с мене, изпитвах страшна тревожност, не знаех какво да направя, не бях и чел още, не бях запознат и първото нещо, което направих е да споделя с моите родители. Казах им, че нещо не се чувствам добре, че изпитвам много силна тревожност, че правя някакви странни неща. Това, което е по-актуално за ОКР-то е, че то се разраства. То тръгва с докосвания, преминава в миене, може да се завихри и да стигне до момент, в който тотално да изцеди човека, да го изцеди, да му вземе целия живот. Целият ден да ти е натрапили мисли, броене и ритуали. Случвало ми се да отида до центъра на Банско, да се видя с приятели и да имам толкова силна компулсия, че да трябва да се върна до нас, да направя нещо точно определен брой пъти и после пак да се върна и съм го правил. И тогава това много ме измаряше, изтощаваше, аз нямах възможност да се фокусирам в училище, да уча, да следвам процеса, да се наслаждавам. Докато гледах как другите се наслаждават и са спокойни, аз просто вътре изгарях. А родителите ти, като им сподели? Родителите ми, като им споделих, те първоначално не знаеха какво да направят и не се изсетиха така да ме насочат към психолог или към психиатър или въобще да изследваме, като те го причислиха като че ли се едно от пубертета идва, което в случая може и да е било така, тъй като е актуално за обсесивно-компулсивното разстройство, че то тогава се проявява най-често в тинейджърските години и може да се прояви в малко по-късен етап от живота на човека, но ако е такъв случай, най-вероятно той го е потискал или го е контролирал твърде силно. Може да има и други причини. И тогава те казаха, ще мине това от пубертета, не си притеснявай, обаче, нали, това нещо не ми помогна. То се задълбочаваше и тогава, може би след около 3-4 месеца, влязох и в лека депресия, тъй като тялото има такава защитна функция, психиката всъщност. Като изпитваме прекалено дълго време тревожност, силна, с която да не може да се справим, то се депресира, за да може да се съхрани. Това значи депресия. Пресът, т.е. натиска, да го отмахнеш. Ами да, един вид да се стопира за известно време, тъй като когато човек е в депресия, става по-бавен, по-монотонен, не изпитва този интензитет на тези състояния, тези силни емоции. Това е защитният механизъм срещу тревожността и другите. Да, един от защитните механизми. Тогава се депресирах, имах период, в който не исках да излизам, стоях си постоянно вкъщи, не ми се играеше и на компютъра, нямах интерес към абсолютно нищо. И в един ден, може би не случайно пак, както казвам, майка ми беше гледала едно предаване, TLC, мисля, че се казваше, в което даваха за хора, чудати личности се наричаше. TLC се казваше канала, предаването е било някакво от реалити. Канала. Аз не гледам телевизия от близо 10 години и вече съм изключил канали и телевизии. Курс за телевизията. Да. Тя беше гледала това предаване TLC и беше попаднала точно на такъв човек, който има обсесивно-компулсивно разстройство и постоянно проверява шкафчетата, дали са затворени, отворени вратите, прави си снимки на уредите, които използва домакинските, да си
да се убеждава след това, когато отиде някъде, че ги е изключил, тъй като явно при него са били от такъв тип обсесиите. И ми каза, нали, да го изгледам аз тогава го изгледах и веднага се припознах. Тогава всъщност разбрах, че имам окъра, което допълнително ме фрустрира, тъй като не знаех, нали, че това е... Мислех си, че това е някакво психично... То е психично разстройство, но си мислех, че е някаква по-тежка болест. Ако мога да го нарека. Мислех, че съм болен, че съм луд. Ти допреди си съмнява, че си луд, но сега имаш потвърждение с диагноза, ти си ето такъв луд. Да, и тогава взех да чета за обсесивно-компулсивното разстройство, за механизмите му, но нищо не разбирах още. То беше самата информация и текстовете, които имаше, бяха на доста високо ниво, аз не ги разбирах. Имах представата, нали, че е някакво психично разстройство, но не знаех как да се справя все още. Това, което най-много ми помогна тогава, беше вярата. Спомням си, че към този момент вярата към Бога беше още така по-примитивна. Молех се, всяка вечер си лягах с молитва, али това нещо просто да изчезне. Аз исках да го разкарам това гадното нещо, защото ми причиняваше много трудности. А кой ти е дал тази вяра? Кой те е научил? Аз вярвам, че тя поначало си я носи всеки един човек в него, вярата. Въпросът е с течение да я изследва и да я разширява, да я следва като принцип, може би вътрешен. Аз съм християнин, вярващ съм. Не казвам, че съм някакъв човек, който постоянно се моли, ходи на черква и спазва всички обичаи, но Бога си е вътре в мене, в душата ми и аз го следвам. Тогава, когато мога и искам. И това, което така ме държеше тогава, беше вярата. Спомням си, че съм ходил на черква тук в Банско, молех се, имах и много негативни емоции, гневях се, казвах, нали, Боже, защо на мене ми го даваш това нещо, нали, виж, другите са нормални, защо на мене? Като тук държа да отбележа, че по родова линия аз имам един дядо, той е брат на моя дядо, Чичо Илю се казва, и той имаше натрапчива невроза. Това е старото наименование на обсесивно-компулсивното разстройство. Той страдаше от това нещо и, дето се казва, аз съм израснал, когато съм растял, той е бил пред очите ми, виждал съм го, той ни е комшия тук в Банско, беше, нали, към пръсна човека, почина преди години. И така някак си, с течение на обстоятелствата вече, когато разбрах, че това е окъра, ще стигне и до този момент, в който, нали, да добавя някакси взаимовръзката с този човек и мен, тъй като сега към днешна дата аз вече съм психолог, провеждам психологическо консултиране, избрах тая професия преди време, може би и тя ме избра. Това, което исках да кажа е, че някак си правя взаимовръзка, че може би и наследствено съм го наследил по линия на рода и отдално някак си като призвание, може би, пък сега аз да помагам на хората, след като аз вече съм се справил с това състояние, защото аз смея да твърда, че тогава се справих, без намесата на никакви медикаменти, а това състояние наистина е сериозно. Аз се справих, оцелях и така като призвание, може би ми идва сега да се занимавам и точно с това, с психотерапия и да помагам на хората. Не го отчитам като някаква работа, която просто искам да работя, аз го чувствам като призвание. Искам да помагам на хората и вече го правя. И тогава това, което най-много ми помогна, както казах, беше вярата и природата. Тогава обичах да излизам на природа, да се разхождам и може би тогава така не случайно баща ми купи едно моторче, скутерче, взе го от отпадъци от вторични суровини, за 60 лева си спомням. Вие сте монтьори, ще го взе го, направи го, аз в началото, нали, към къв този буклук, където си ми взел. Обаче в последствие се качих, покарах го малко, хареса ми, постоянно го карах. Бях постоянно в гората с него, постоянно карах. Нали, после взех и друг, пак стар мотор, но по-мощен. И това много ме така успокояваше да отида на природа, да покарам мотор, да си почивам. Пак си ходех на училище, нали, разбира се. И тогава има един много ключов момент за мене, който сметам да вмъкна в нашия разговор. Имаме един семейен приятел и хижар, Иван Дрънков се казва, поздравявам го и него, поздравявам и жена му Валя. Живи и здрави. Най-вероятно банскалите ги познават, а и не само те, и много други хора. Благодарен съм им за това, че тогава Ванката ме взе на работа
Той е наш семейен приятел и много голям приятел на баща ми. Стояли са на един чин, доколкото знам. Той беше ми предложил да отида на хижата да поработя и аз тогава се съгласих едно лято. Изкарах там 2 месеца, без телефон. От време на време се качвах горе на билото на един връх да звънкам на родителите ми да ги чуя. Да. И тогава изкарах там едно чудесно лято. Имах и трудни моменти, защото бях сам, без родителите ми, без близки приятели, без телефони, без компютри. Всеки ден работен Всеки ден ставах сутринта в 5, правихме мекици, чай, туристите идваха, хранаха се, аз им сервирах, учех се да се социализирам. След това миех съдове, чистех хижата, имаше коне там, грижех се, все още ги има. Нали, с тези коне се зареждат провизиите. И тогава смея да твърда, че доста ми повлия това нещо върху локарато. Самото ми отделяне от семейството и моето самостоятелно съществуване и индивидуализиране, там така придобих малко по-силна вяра в себе си и се отделих от родителите си. Да. Заедно с това изкарах и парички, запознах се с много хора, създавах така хубави моменти. И там, честно казано, започнах да наблюдавам това състояние. Имах възможността да съм по-спокоен. Нямах телевизори, нямах компютри, нямах такива неща, които да ме разсейват. Останах със себе си, насочих се навътре и малко по малко, несъзнателно почнах да хаквам това състояние. Да. Трябва да го направя 3 пъти и аз го правих много бързо. Все едно съм го направил до безкрай. Яко. И си казвах, аз съм го направил до безкрай, няма какво да направя повече. Wow. И това така постепенно го прехвърлих към всички други страни, в които ми се беше насочил локарато и спрях да ги правя тия. Скъсах кръга. Нали? То си остана в мене това вътрешно предъвкване на вътрешния ми диалог. Остава си, нали, като механизъм. Да. Може би дори и след терапевтична намеса си остава така като акцентуация човек да мисли, да предъвква мислите си, но и за това ще споделя малко по-напред. И тогава изчезнаха мислите, но си остана това вътрешно планиране, препланиране, постоянен контрол, който всъщност компенсираше и моята силна характерова тревожност, която си идва, нали, от моите вярвания, от дълбината на душата ми. И така попремина там тия 2 месеца, се поуспокоих, слезнах си доста по-стабилен и уравновесен и след това вече си продължих. Тинейджърските години ми бяха доста бурни, беше актуално тогава да излизаме. Напивал съм се, така имах афинитет към това да пия повечко. Да. Не съм стигал до зависимости, но съм имал така интензивни периоди. Какво си пил? Всичко? По много. От всичко по много. И мешано по възможност. Да, от всичко по много пиехме тогава, излизахме, бурни години, дискотеки, запознанства, момичета. Не съжалявам за нито един ден от тия дни. Благодарен съм, че си го взех това още в младените си и че преживях всичко това, което преживях тогава и това, което преживявам и сега. Да. И тогава учех в електротехникума и съм много благодарен на всички учители, преподаватели, които са били човечни, сърцати. Поздрави за електрото. Поздравявам всички учители и преподаватели в електротехникума и се радвам, че съм имал възможността да уча там. Завърших си средното образование и след това кандидатствах в Техническия университет в София. Да. Бързо ме приеха и се преместих там. Още си преследваш мечтата за монтьорство. Да, тогава още си преследвах мечтата за монтьорство, като записах техника и управление на автомобили. Но честно казано, първото ми отиване в София ми дойде много интензивно. Имах страшна идеализация към всички в София, чувствах се много малък, слаб, провален, сравнявах се много с другите, явно по този начин съм си правил някакъв реалити чек на обстановката. Да. Всички мои вътрешни наличности излизаха и аз не знаех как да се справя с тях. Изкарах някъде около 5-6 месеца в София и се отказах. Отказах се от това следване. Прибрах се в Банско, поработих в Юлен като електротехник. Да. Събрах си пари тогава, купих си първи автомобил. И след това си казах, пак ще отида в София
И тогава кандидатствах в УНСС. Да. Записах бизнес администрация, администрация управление. Веднага след това си намерих и работа. Една приятелка тогава ми помогна да си намеря работа. Тя ми я намери. Правех пици. Бях инсайдер. Правех пици. След това преминах към доставчик. Имах възможност да ме обучават и за менеджер, но тогава някакси нямах тази нужда и се отказах. Да. Благодарен съм също и на Доминус за това, че ми дадоха възможност да работя 4 години там и благодарение на тази работа да изкарвам пари, с които да си плащам образованието и да се издържам в София, тъй като в София е по-висок стандарт, а пък аз бях студент тогава, не изкарвах много пари, нашите също не изкарваха много пари, не ми даваха много. И тогава ми се наложи така съвсем да остана сам със себе си, да прегръщам много страхове, събуждаха ми се абсолютно всички негативни вярвания, които имам и най-вече с партньорските взаимоотношения. Да. Тогава имах едни доста силни партньорски взаимоотношения с една жена, за която също съм много благодарен, че живота ме срещна, тъй като тя за мен се явява като триъгълен кръстопът някакъв, така ако мога да го нарека. Ако съм вървял в тази посока, след срещата ми с нея съм тръгнал в тази посока. Бяха много така интензивни взаимоотношения, в които аз пак така ставах зависим от този човек, влизах в една зависимост. От една страна наблюдавах се и осъзнавах, че влизам в зависимост, но нямах тази характерова устойчивост да се справя с това, да не влизам в нея, да ставам прекомерно търсещ, обаждащ се и проверяваш човека. Тогава ми беше много трудно да се справя с тия взаимоотношения и генерираха изключително много напрежение в мене. И реших да потърся помощ. Да. Тогава всъщност вече беше станало много интензивно цялото преживяване на моето студентство в София и връзката ми с това момиче. И потърсих един-двама психолога, ходих така един-два пъти на психолог, психотерапевт, консултирах се, но някакси не усещах това да са моите хора. За да си намери човек терапевт е нужно да го усети. Да прочете малко негови статии, да види някой негов клип, да се поинтересува, да види дали му резонира и ако го припознава, да го потърси. Не случайно и в терапевтичния ми процес ме търсят хора, които са горе-долу с моите състояния. Това се наблюдава, нали, че всеки терапевт работи най-вече с състоянията, с които той е преминал. Хубаво е човека, терапевта, да има тези качества и умения. Да може да е преминал през това, през което помага на хората да преминават. И най-вече да е сърцат човек, да има дълбочина, да е преболял, тъй като за мен болката е едно много ценно естество на живота. Болката за мен е тя учител. Когато ни боли, тогава отиваме да се учиме, тогава искаме да променяме нещо, тогава тя ни мотивира. Всъщност мене болката ме мотивира да потърся терапевтична помощ и да се обърна към такъв човек, за да ми помогне да се справя с себе си, с това, което преживявам. И тогава опитах един-двама терапевта, една жена и един мъж. Благодарен съм им също и на тях, тъй като всеки човек е индивидуален и помага с нещо в конкретния момент. Тогава обаче майка ми беше попаднала на един психотерапевт, Орлин Баев. Поздравявам го лично, тъй като за мен той е много голям човек, преминал през изключително много житейски трудности, изцяло отдаден на професията си, сърцат, мъж, който ме помогна ми да се вкарам в пътя, въведе ме в мъжкия свят, така ако мога да кажа. Тогава поизгледах няколко негови клипове за тревожността, припознах го доста силно и реших, че това е човека, с който искам да работя. Обаче към този момент той не вдигаше телефона, аз това съм го споменавал и в други разговори, но искам да го включа, тъй като е важна част, смятам, че е важно да се отбележи. Тогава той не вдигаше телефона си известно време и аз просто реших, че ще го намеря на място. Отидох там, където му е кабинета и чаках сигурно 1-2 часа, него го нямаше, най-вероятно беше отишъл да си върши някаква друга работа и си реших, че ще тръгна днес и ще дойда утре. Просто вече до такава степен ме болеше душата, че аз нямах избор. Аз нямах какво друго да правя, не знаех. И тръгвам вече аз да си ходя и го засичам долу. Казвам, вие сте Орлин Баев, нали? Той казва да.
за какво сте тук. И аз му казах веднага, нали, искам да имам нужда от помощ, искам да се консултирам с вас. Той ме покани в кабинета си, поговорихме си 5-10 минутки, явно прецени, че наистина съм силно мотивиран вече да работя с него. Питах го защо не вдига. Той тогава не ми обясни, но в последствие разбрах, че просто такъв му е начина на работа. Иска да работи с хора, които наистина са мотивирани и имат желание да работят върху себе си, тъй като най-вероятно това го удовлетворява. Не иска да работи просто с хора, които за нещо малко идват. И тогава той ме приеме и започнахме да работиме. Ходах един път седмично, въпреки че нямах много пари, тъй като психотерапията не е нещо ефтино, но е нещо, смея да кажа, че е много, много ценно нещо. Да. А и той като е име, не просто не е ефтино, ами не е ефтино по няколко пъти най-вероятно да ходиш при него. Ами аз ходех 3-4 пъти в месеца, по един път в седмица. Тогава изкарвах така нормални пари, можех да си го позволя, а и в крайна сметка какво друго ми оставаше да направя, тъй като аз не се чувствах добре. Да. Кое всъщност е най-важното, да имаме пари или да се чувстваме добре. Точно така. Значи ние ако се чувстваме добре, това ще ни предразположи да изкарваме и добри пари. Но ако не се чувстваме добре, кел файда от парите. Баш така. Тогава започнах да ходя, той ми даде да прочета негови статии, попрочетох ги, позапознах се и всъщност постепенно ми помогна да променя отношението си към моето ОКР и като цяло към трудностите в живота. Тоест от едно неприемащо отношение и желание да ги разкарам тия трудности, да ги махна от живота си, той ми помогна да се насоча към това да ги приема. Да видя на какво имат да научат, защо са тук, защо ги преживявам и да извлека потенциала от тях и да се науча. А всъщност, в крайна сметка, до сега осъзнах, че те са дошли за да ме направят по-силен. За да ме научат да погледна навътре, да видя това малко дете, което всеки един от нас носи и да му обърна внимание. Да се погрижа за неговите чувства, емоции, вярвания, най-вече да го обичам. Тъй като любовта е целебна. Това е нещото, което помага на човека да излекува душата си и болката. Любовта. Не казвам тази любов, която повечето хора асоциираме с страст и любовни отношения. Да, част е от нея. Тази любов, която е като пламък, като този пламък тук в тази свещ, която сме запалили. Този пламък, който гори в нас. И Орлин ме научи на това да съм сърцат човек, да съм честен със себе си, да си позволявам да бъда слаб и уязвим, което смятам, че е много ценно качество за един мъж. Понеже ние от филмите и от това, което са ни учили, винаги са ни учили, че трябва да сме силни, че трябва да сме можещи, да действаме. Да, така е. Хубаво е един мъж да е можеш, да е действащ, но е хубаво да осветява и тая чувствителност в себе си, да прегръща както и мъжката бащина енергия и женската. Тая по-финна, по-мека, блага, да си позволява да е уязвим, да си позволява да изразява своите чувства, емоции, а те не винаги са само положителни и отрицателни, така ако мога да ги нарека, макар че те са такива, каквито са, те са едно. И така с него понавлезнах в този процес, насочих допълнително вниманието си навътре, вече така обогатих знанията си. Отнеми около една година да разбера това, което той иска да ми каже, пътя, по който той иска да ме поведе. В началото не разбирах, той ми говори някакви неща, тъй като неговия изказ и начин на говорене е много професионален, на голямо и високо ниво е. И аз просто не го разбирах. Аз идвам от Банско, едно обикновено човече, както всички сме обикновени. Не съм чел никога психология и такива литератури и въобще в началото не разбирах. Отнеми около една година, но в крайна сметка понавързах картинката, като хубаво да отбележа, че не е достатъчно само четене. Така. Психотерапевтичният процес върви успоредно с четене, с запознаване с състоянията, техната динамика и отделно от това и практика. Не става само с четене. Четенето е като се едно рецептата за мусаката, но самата подготовка и приготовление на мусаката е истинския процес. Също и с терапията. Четем, ходиме на лични срещи, психотерапевтични сеанси,
Тогава той ми препоръча негови групи, които и до ден днешен прави, и с радост на сърце и благодарност. Споделям за тия групи, подкрепям всеки, който има нужда и иска да изследва себе си, да участва в такъв процес, да ги посети. Тогава той ми каза, хубаво е да идваш и на индивидуални психотерапевтични сеанси, срещи и да идваш и на групите. Нали? Това е по-цялостния процес. Да. След това ме насочи и към медитацията. Взех да се уча да медитирам. Не твърда, че съм някакъв страшен медитатор. Гледам по един път в деня поне да седна, да стихна, да оставя ума да си циркулира, да наблюдавам мислите. Просто да ги оставям да се заминават, за да мога да се свържа по-добре с себе си, да се почувствам, да стихна. И... А допреди това, какво ти е било отношението към медитацията? Аз не съм знаел за нея. Аз не съм знаел за нея, не съм практикувал никакви такива практики, не съм се интересувал, не съм имал и нуждата. Да. Но вследствие на всичкото това, което преживявах аз и до ден днешен си преживявам трудности, те не свършват трудностите. То всъщност ние затова сме тук, за да решаваме нашите житейски казуси и проблеми и да вървим напред. Да, вътрешната работа или психотерапията никога не свършва. Тя не свършва. Тя винаги е актуална и вярвам, че всеки един човек, който се докосне до психотерапията, за него тя продължава до края на живота му. Да, не е нужно да ходим цял живот на психотерапевт. Живота е за живеене, както каза Орлин. Не е за да ходим на психотерапия, но е хубаво известно време да походиме, да се опознаеме, тъй като човека е способен на самолечение. Тук наскоро имахме в школата по естествена психотерапия един много така добър и дълбок човек, който сподели с нас ценен опит от неговия житейски опит. И той така каза, ние хората имаме способност да се самолекуваме, но не знаем как. И психотерапията е един начин, чрез който можем да се опознаем, да опознаем себе си, за да знаем и след това как да работиме в живота, как да го живеем този живот. Да. И опознавайки себе си чрез психотерапията, всъщност аз се научих на това да се саморегулирам, да регулирам нервната си система, да работя с моите страхове, да си позволявам да ги преживявам, да се докосам до тях, да прегръщам страха, сенките си на не ставаш, не струваш. Да. И прегръщайки ги, им давам светлина, не ги отричам. Оцелостявам се по този начин, като приемам и едното и другото. И светлината, и тъмнината, така ако мога да го нарека. Да. И тогава някакси живота става по-лесен, по-лесно. Ако може нещо да се нарече обратното на лудост, то е тъкмо това оцелостяване, ако правилно го разбирам. Ами да, ама то лудост, всеки си носи неговата собствена индивидуална лудост и това е супер яко. Въпросът е да не се притесняваме от нея, да не се притесняваме от това, кои сме. Ние сме това, което сме и живота е отредил тук и сега да ни има. След като живота ни е избрал и е отредил да сме тук, то е хубаво и ние да решиме, да си позволиме да бъдем така, както съм написал във Facebook страничката си. Позволи си да бъдеш. Да бъдеш и силен, да бъдеш и слаб. Защото истински силен си тогава, когато можеш да бъдеш и слаб. Не да отричаме слабостта, нали, аз съм силен, аз съм най-силния, отдолу един малък страх, отгоре една маска на силен и можещ, пък в същото време това си е компенсация. Да, някога, когато сме били по-малки, може това да ни е вършило работа. Да. На мен всъщност лично ми е вършило работа. Когато бях по-малък, аз интуитивно карвах един чар. Правях се на чаровен, помагах си и с алкохол понякога, тъй като той ме отпускаше и ме караше да се чувствам по-силен. Но реално това беше повърхностно. Да. Не е било дълбинно от характера ми, от личността ми. То го има, но не съм го бил развил. Сега вече в последствие, след като поработих така, някъде вече 5-6 години работя върху себе си, като има периоди, в които ходя на лична терапия, спирам да ходя, практикувам това, което сме извършвали с психотерапевта, практикувам го, после идват нови неща, нови уроци, пак отивам на психотерапия, плюс това, нали, като обучаващ се в школа по естествена психотерапия, имаме и изискване да ходим на лична терапия. Това си е част от обучителния процес, 150 часа лична терапия, 150 часа супервизионни срещи и още много други изисквания, които са нужни да бъдат преминати, за да може човека да си самопомогне първо на себе си и след това да има
тази здрава устойчивост и опит да помага и на хората. И към днешна дата още си хода на психотерапевт, на групи различни, на церемонии. Да. Също съм ходил аяхуаска. Нещо искаш да споделиш по въпрос? Ами за аяхуаската мога да споделя, че тя ме извика. Първия път, когато в школата споделиха, че ще има аяхуаска, аз исках да отида, но някакси ме беше страх, не бях готов. Да. Обаче втория път знаех, че искам да отида. И направо се записах, отидох. Беше едно доста силно така свързващо с любовта преживяване и със силност доста ме промени. Бих насочил хората да пробват, но само тогава единствено, когато тя ги повика. Аз така се доверявам, че никой няма да отиде там случайно. Да. Човек, който е отишъл, той е отишъл, защото е било нужно. Тя го е повикала. Така че не си притеснявам от това едва ли да не подведа някой. Да, наистина. Защото все пак преживяването си е доста интензивно, но е нещо изключително човешко и близо до истинската природа. И така. Хубаво хем хвърли малко светлина върху него, хем го домистифицира. И беше добре, че го споменахме. Хареса ми и по-такива странични теми да се чуват в подкаст Честнословие. И ти вече на няколко пъти спомена Българската асоциация за естествена психотерапия. Да, така ли? Да, така е. От която ти си част, ти си член. Да. И ще е хубаво за нея да поговорим, ако ти се навлиза в тази тема. Да, навлизам и се смятам, че е добре да разкажем на хората малко за психотерапията и за тази школа, защото смятам, че тя е една от най-добрите в България, която аз избрах, Да. тъй като методите и всички техники и практики, инструменти, с които се работи в нея, те преминаха първо през мене, през личния ми процес и след това, може би пак не случайно, се стигна до това да избера нея или тя да избере мен. Ще се върна малко назад във времето, за да доразкажа как съм стигнал до там всъщност. Да. Бях в Доминус, пицар, доставчик, след това... Между другото, Доминус, поздравления, ако искате да рекламирате в подкаст Честнословие, свържете се с мене. Поздравявам ги аз също и много ги уважавам, тъй като това за мен беше първата ми така по-силна работа в София. Като казвам силна, имам предвид интензивна, тъй като аз доста работех. Да. Там се налагаше доста да се работи, да се свързваме с хората, да работиме. Имаше много такива интензивни преживявания, конфликти, които също ми вадаха много неща и съдържания. Стигал съм до моменти, в които да седа там и да плача вътре. Признавам си, да си блъскам главата, Да. но ми е било много ценно. След това кандидатствах в Silver Star, това е Mercedes сервис. Още следвах бащините си мечти, ако мога да го нарека. Поработих там 5-6 месеца, но може би дойде един неслучайен период, в който COVID настъпи тогава и нямаха възможност да ме вземат на работа и да ми дават толкова пари, че да ми стигат и да спра другите дейности, тъй като аз тогава успоредно работех и в Доминус и ходех там да работя. И всъщност тогава аз реших, че може би ще си дойда в Банско и ще си направя в Банско гаража, в който баща ми работи. Купих там най-различни инструменти, диагностики и разни други. Но някак си нещо в мене си зажадуваше за София, за големия град, да съм си там. Тогава си спомням, че бях пътувал, аз пътувах с моята кола и качвах хора. И до ден днешен го правя, така качвам някой пътник с мен да си поговориме, да не съм сам. И тогава бях пътувал с наш съгражданин Георги Валеев, който също искам да поздравя, така да му дам уважение. Той е много добър брокер за недвижими имоти. И... Така, той не е имал кола, това е много странно. Той тогава имаше кола, но беше на ремонт. Това ми го е споделял след това. Просто му се е била развалила колата и му се е налагало да пътува. И аз тогава го качих с мен да пътува, говорихме си за книги, за образование. И двамата видяхме така, че сме интересни образи и че вървиме по изследователския път в живота, изследваме, искаме да се сбъдваме, искаме да сбъдваме себе си, потенциалите си.
И аз го попитах, нали, с какво се занимаваш, той ми сподели, че се занимава с брокерство, недвижими имоти и веднага така ми кликна, аз съм комуникативен, що пък да не опитам, питах го, нали, какво трябва да направя. Той ми каза, вика, когато решиш, може да ми кажеш, ще те взема, нали, в фирмата, така ако го кажа, в компанията, в Home to You. И аз тогава се прибрах в Банско, поработих, един сезон поработих тук в един ски гардероб, спортбокс. Да. Това е и място, в което след това работих. Поработих тук, спестих някакви пари, купих си костюми, тъй като те си имат така един акцент върху това брокерите в тази компания да работят с костюми. Да. И смятам, че това е нещо много хубаво, тъй като това е отговорна професия, която не върви да работиш с джапанки или с кецове или с дънки. Купих си тогава костюми, преместих се в София на общежитие, нямах тогава възможност за квартира, бях спестил малко пари, тъй като в брокерството нямаш доход. И там изкарах около 2 месеца, в които ми се наложи изцяло да скоча в страховете си. Да се обаждам на клиенти, да ме отхвърлят, да не искат да работят с мене, да обикалям улиците, да слагам брошури там, които да ме рекламират, да пиша някакви постове, да се показвам пред света. Да. А пък всъщност в мене тогава вътре още си имаше така доста, как да се изразя, един критик, към вътрешен силен критик, че не ставам, че съм слаб, че съм провален, че няма да се справя. И тогава всъщност аз и така чувствал съм и съм виждал, че винаги имам късмет. Да. Аз и там имах късмет, въпреки че не станах брокер. Около 2 месеца изкарах, свършиха ми парите, имаше там една много малка нещо като сделка, намерих на едни хора апартамент и Георги, нали, съответно си ми даде паричките, които бях изкарал. Да. Но почнаха да ми попривършват парите, нямах някакви сделки, нямах нещо, което да ме закрепи и просто нямах възможност да продължа. Да. Тогава вече преминах и на квартира, така бях намерил една по-евтина квартира и не можах да издържа. В смисъл такъв, че самия интензитет на работата не беше за мен. Да, не е било твоето. Не е моята скорост, с която се случват нещата. Да. Моята скорост е бавна. Моя житейски път е отреден да се случва бавно и постепенно. И тогава, така, за 2 месеца доста интензивни емоции имах. Преживявания на отхвърляния, на разочарования, да си нов е трудно. Да. Тук искам да отправя една насока към младите, да не бързат с професионалното развитие и да си позволят да бъдат нови. А да си нов е нормално да си слаб. Да си нов, да не знаеш, да се учиш. И това се изисква доста време. Дори и за брокерство, дори и сега за психотерапията на мен ми се налага. То не ми се налага, тъй като аз го пожелавам. Но е необходимо да уча 4 години в школата, университета завърших, за да почна да практикувам толкова много неща, през които да мина. Просто нещата не стават бързо. Имах една такава представа за живота, нали, че бързо ще се случат нещата, ще изкарвам пари, нали, ще се справям, ще стана успешен. Не стават така нещата. Нещата са като едно семенце, което ние трябва да посадиме и дълги години да се грижиме, за да може то да спука семето, пъпката, да покълне, да порасне, да преживява много бури, катарзисни ситуации и въпреки това да го подхранваме, да се грижиме за него, за да може то да оцелее, да стане голямо устойчиво дърво с корени и да вземе да ражда и плодове. Да. Това си един много дълъг процес, независимо каква ще е професията. Преди години имах така един... Не знам точно какво беше, но всъщност сетих се. Орлин ми беше казал, хвани нещо и стани добър. Да. И това е много ценно. Защото за да хванеш нещо и за да станеш добър, ти трябва да минеш през абсолютно всичко. Да, и задължително почваш слаб. И задължително почваш с провалите, с отказите, с паденията, с това да се осмеляваш, както аз сега се осмелявам, защото и сега в момента, докато правим този подкаст, аз също се притеснявам, нали, как ще кажа, как ще се изкажа, но смея да твърда, че все по-лесно става и даже става и по-приятно. Радвам се. Да. Предстоят ни още по-приятни епизоди за напред. И тогава в Home to You просто не можах да издържа и се отказах. Отказах се. Поздрави между другото за Георги Валеров. Добре дошъл в подкаст Честнословие. Отдавна ми се иска да го привикам. Не ми прие поканата във Фейсбук, но ако гледа случайно, някой ден ще е добре такива
видни банскави да се появяват и в местните медии. Извинявай, че те прекъсвам. Няма проблеми. И аз го поздравявам и съм му благодарен, че ме прие в компанията, че ме приеха и всички останали. И въпреки това, че не съм част от тая компания в момента, ги уважавам. Понякога тайничко им завиждам, но знам, че тези успехи, които постигат, са плод на много труд, на много усилия и хората заслужават да берат тия плодове. Тогава, когато се отказах от това нещо, той живота ме отдръпна от него. Аз ако имах ресурса да остана по-дълго време и там щеше да се развия, но той живота си знае работата и просто ме оттегли от това нещо. Научих и взех каквото имах да научавам и да вземам оттам. Тогава останах без работа, без пари и просто си стоях в квартирата и си чудех какво да правя. Казах си, ако оставам в София, трябва да си намеря работа, която да изкарвам пари, да ме задоволяват, да мога да плащам квартирата и все пак да правя нещо, което да допринася за моето развитие, не просто да стоя в София и да работя и да оцелявам. Да въртиш колелото. Да, въртал съм го това колело, няма смисъл от него, но е нужно човек да го повърти, за да може след това да осъзнае нещо друго да иска да случи с живота си. И тогава живееше един приятел при мене, Христо, поздравявам го и него, той също е част от школата, специализант е като мене. Тогава той ми каза, бе ти, що не запишеш школата и без това, нали, се интересуваш от това нещо, интересно ти и все едно ми отвори прозореца и ми каза, това е пътя натам. Няма случайни срещи. Както партньорските взаимоотношения, така и приятелските. Всеки един човек идва с точно определена цел да ни научи на нещо, да обмениме опит, да ни се срещнат душите и да продължиме. Някои остават и за по-надълго, някои това, че не остават толкова близки, не означава, че не са част от живота ни. Дори хората, с които се разделяме по пътищата си, за мен винаги остават в живота ми, в сърцето ми. Тогава той така съвсем синхронично ми го сподели това и аз веднага си казах, да бе, ще запиша школата. Звъннах на Орлин, по-скоро му писах тогава, здравей Орлин, така и така искам да запиша школата, какво е необходимо да направя. Към този момент аз си бях казал, че не искам повече да уча. Пак, поизтощил се бях. И той каза, имаш и психологическо образование, ако не трябва да запишеш и успоредно с това мога да те взема и в школата, нали? Ще направим едно интервю и ще ти кажа дали ще те взема. Аз тогава въобще не ме интересуваше откъде ще изкарам пари и как ще се случат нещата. Веднага се поинтересувах, намерих университети, които има задочна форма на обучение. Имаше в Благоевград и в Велико Търново. Беше ми по-лесно да запиша в Благоевград, обаче аз тогава си казах, не искам да избирам по-лесния път. Ще запиша в Велико Търново, в другия край на България, далече от Банско, от тук където съм израснал, защото исках да опозная така и другия край на България и бях сигурен, че там ще има хора, които са от другата част, понеже на тях ще им е по-близко. И не съжалявам, че се записах там. Университетът също е доста добър. Поздравявам всички преподаватели от там, които са ми преподавали 2 години. Благодарен съм и за това, че получих една доста добра и стабилна база, върху която да стъпат моите знания и да ги развивам. И срещнах там една изключително добра компания от хора, 4-5 човека, поздравявам ги от сърце. Срещнах ги, до ден днешен сме си приятели и вярвам, че ще останем приятели за цял живот. Тогава направих и такова мотивационно писмо, интервю, за интервюто, което проведохме с Орлин, той ме покани на интервю. Направихме го и ме прие в школата и вече 3-та година се обучавам в тази школа, като също така вече практикувам и имам своя лична практика, психологическо консултиране и в момента с това се занимавам. 2 години имах доста така интензивен процес, в който ходех на университет, ходех на школа. Успоредно с това работех и в Спортбокс, магазин за спортни стоки и артикули. Продаваме предимно дрехи за сноуборд, ски, туризъм. Това са едни от хобитата ми и любимите ми занимания. И също така Спортбокс ми е нещо като второто семейство. Там като цяло колегите и управниците, собствениците са доста земни хора, близки до сърцето ми. Винаги са ме уважавали, подкрепяли, съобразявали с мене винаги. Когато искам да отида на университет, са ме пускали отпуски и винаги са ми
плащали много добре за моя свършен труд. Благодаря също за тази възможност, тъй като благодарение на работата ми в Спортбокс аз успях да си изплата и университета, и школата, и всички други начала, които съм захващал през годините. И така се стигна и до школата по естествена психотерапия. Избрах я, защото е много иновативна, включва и надгражда много други инструменти от други школи, подвижна е, гъвкава е, интересна е и най-вече защото с помощта на Орлин тя просто премина през мен, аз я усетих. Да. Дори не съм и търсил от други школи да гледам какви са, да се интересувам, защото просто аз припознах тази, а едно нещо, което върши работа за мене, не е нужно да го заменям с нещо друго. Да. Не казвам, че ги отричам, напротив. Всички други школи са доста ценни и надграждат знанията и уменията ми. Може би в един момент ще се поинтересувам и от тях и така ще обогатя и знанията си след завършването на тази школа. Смятам да запиша и констелации, медиаторство също. Има доста много други неща, които искам да сбъдна, Да. но едно по едно вече се научих така постепенно да ги карам нещата, едно по едно, тъй като всеки един процес изисква необходимост да вложиме сърце, душа и да присъстваме цялостно там. Нали, това са неща, които искам да правя качествено и да влагам наистина ресурс от себе си, за да се получават и качествено. Да. И така. А можеш ли да кажеш някои особености, които са типични точно за естествената психотерапия, как примерно за други школи, знаем, че за сънищата или там за отношенията с родителите или каквото? Ами тя като цяло школата е доста цветна. Минава се аналитично, ето да речем идва човека, припознава терапевта от тази школа, Да. започва с анализа, анализира се действието на този човек, връща се така назад да си припомни разни неща, изследват се неговите страхове, базисни вярвания, комплекси, изкривявания, начин на справяне, неадаптивни поведения, може да има. Там се минава през когнитивните изкривявания, работи се когнитивно, може да се работи с хипноза, медитативно, поведенчески. Едни от най-силните инструменти са поведенческата психотерапия. Това, което така най-силно ми повлияе, е експериментите, които правиме в тази школа. Това са експерименти, или мога да кажа, айде да не звучи толкова експерименти, а упражнения, опити, които правиме, като се преобразяваме и влизаме в ролята на слаби. Да. Тези, които са слаби, нали, в кавичките не са и толкова слаби. Да речеме просяк, беден човек, без работа и отиваме на центъра в София и се влизаме в тая роля, да може да го преживеем това нещо. Не го правиме за да се подиграваме на тези хора или да създаваме проблеми, правиме го много обрано и овладяно. Влизаме в тая роля, стоиме в страха си и докато сме в него, докато го преживяваме, го трансформираме. Молитвено, с когнитивно реструктуриране. Да. Има си начини. И това така е един от за мен силните инструменти, тъй като, както казах преди малко, не става само с четене. Нужно е, нали, в началото се дава на човека да прочете за състоянията, за динамиката, да е наясно какво ще се случва, но самия процес е необходимо да се върши и много работа. Да се влиза в страха, да се прегръща, в зависимост от, нали, от случая какво трябва да се прави, тъй като те са доста индивидуални. Това е хубавото на тази професия, че хората са много индивидуални. Да, има ситуации и случаи, които се преповтарят, съдбите на хората също се преповтарят, но сами по себе си те са много индивидуални, шарени, интересни и в зависимост от това какво има да преработва и какво иска всъщност да постигне човека, се насочва и към определените техники и инструменти, но има много. Хипноза, с хипноза може да се работи медитативно. Аз казах вече преди малко, изброих ги. Но най-силно е преживелищното, да преживееш, да отидеш, мога да дам пример, да речеме с някоя детска травма в защитена среда, с помощта на терапевта, да отидеме там, да видиме това детенце, което тогава не е могло да се справи, да му дадеме ресурс от тук и сега, защото вече сме големи и се справяме. Може да използваме някакви външни ресурси, като животни или хора, така да медитативно да ги пренесем там. Работи се. Психотерапията за мен е изкуство. Да. Има много начини, много методи
Не казвам, че е само естествената психотерапия или само психотерапия. Може чрез спорт човек да си помогне много. Той дори самия спорт е част от психотерапията. Вижте. Има много други начини, чрез които човек може да си помогне, но моя начин, това, което живота ми даде, е психотерапията. Чрез нея аз се опознах и започнах да преработвам моя характер. Оттам, преработвайки моя характер, начин на мислене, начин на поведение, съответно действия, от действията, които извършвам, жена и успехи, и успехите създават и моята съдба. Такава последователност използвам. Да използвам, за да споделя. Да, беше добро и полезно споделяне и изобщо целият подкаст е много драг и благ за слушане и поздравявам всеки, който е стигнал до тук. То повечето, които са почнали, предполагам, че са стигнали до тук, защото много добре се изля този път всичко, което е. Не, че приключваме, просто държах да го отбележа. И като спомена на няколко пъти за хобитата ти, за спорта ти, на мен ми се иска малко за това да кажем няколко думи. И спорта като терапия, изобщо спорта в живота ти, какви са възгледите ти за него, какъв опитът ти? Значи аз винаги съм бил отворен към спорта, практикувал съм танци, ски малко по-интензивно. Не смея да твърда, че съм някакъв бил много добър. Карах, благодарен съм, че се научих да карам. Да, ти сега сигурно си караш чата. Да, карам си. Това е едно от хобитата ми, които обичам да правя, когато имам време, въпреки че не оставам много свободно време, но гледам да се уча и на това, да си давам време, да си позволявам да си почивам, да се наслаждавам и да се кефа на живота. Да. Защото то е за живеене. Нали? Целите са хубави, те са част от нас. Имаме, така се изразявам, имаме нашия принос към това да се развиваме и да помагаме на света да е едно по-добро място, но то е и за живеене. Най-хубаво, ако може да направим и работа част от живота ни, да не я чувстваме като работа, или трябва да хода на работа, ами това да е част от живота ни и да се радваме докато работиме. И аз чувствам, че психотерапията не ми е като работа. Тя си ми е нещо като призвание, като нещо, което искам да правя. Аз горя в това нещо, искам да го правя. Не е да хода просто на работа, да ходя на школа, защото трябва да стана психотерапевт. Не, аз искам да се случва този процес. На мене ми харесва самия факт, че аз съм част от процеса и че върва през него. Да. Като хобита, това предполагам искаш да разбереш какви хобита имам. Хобитата са ми различни. Обичам да хода на планина, доста често там се свързвам с земята, с природата, стихва ми ума, отпадат всякакви такива материални придобивки, там сам със себе си и с приятели, разбира се, с добра компания. Обичам да карам ски. Лятото много обичам в Банско, като се прибера, да си напава скарата в двора, с моето семейство да си направим семейна вечеринка, доста често каним и гости. И така се получава едно семейно огнище с приятели, социализация, чета книги през свободното си време, гледам също подкасти, има много ценни подкастове. Единият, от който любим, мога да споделя сега, ми е подкаст Автентичност. Поздравявам неговия случвател и така човека, който го случва, Георги. Уважение. Мисля, че беше Георги. Да, Георги, но ясно, че беше сега. Георги. Достатъчно е да го поздравя, искам. И това са ми хобитата. По отношение на спорта, тогава, когато започнах своя личен път на психотерапия и промяна, Орлин Баев провеждаше такива събирания за спорт кудо. Имаше долу, където му е кабинета, една заличка и там така с него ходехме и се побоксирвахме малко спорт. Не съм го практикувал нещо да се задълбочавам много, но така да се предизвиквам да излиза страха ми от това, че може да ме удари, да ме нарани, да бъда уязвим. И така тогава ходех известно време там с него. Имахме си така срещи, в които да се боксираме, имаше боксова круша, така спортувахме, има фитнес, малко старичък. Въпреки това доста добър, така потренирахме. А преди това бил ли си? Не. Винаги съм имал така някакъв страх, който ме е пазил от бойове и такива неща. Не смея да твърда, че съм някакъв побойник и такъв силно изразен с такава мъжкарска енергия да се бия. Не съм боец. Защото като разказа за буйната си младост и то не щеш понякога попадаш в такива положения. Да, имало е побоища, случвало се и да ме набият, случвало се и аз да набия някой, но е било съвсем така малък случай, който под въздействието на алкохол и на някакви такива неща
се е случвало, но пълно нормално е. Това си е част от едно мъжко израстване, но не съм воин по душа, ако трябва да кажа, нали, тия, които са бойците, те си бойци по душа. Той не е боец, защото отива и тренира. Истинският боец, той си е боец по душа. Аз мога да се определя като лечител по душа. Човек, който обича да лекува, да помага. Да си поне образа на душата си, лика на това душа. А иначе по отношение на спорта, той си е част от ежедневието ми. Там, където си работя в спортбокс, има отгоре Next Level, фитнес. Гледам горе от 2-3 пъти в седмицата да ходя, правя си една нормална тренировка, гледам да не е много интензивна, тъй като се изтощавам доста. Сауничка правя след това и така това ми помага да си балансирам ума. Забелязал съм, че винаги след спорт така излизат едни вдъхновения от мене, разчупва явно структурата ми, излизат вдъхновения. И така хода си, спортувам си. По лятно време, когато е топло, хода и навън, чак пат на лостове, тичам, обичам да тичам също. И напоследък обичам да хода на минерални бани. В Банкя има такава хубава, традиционна народна баня. Там хода от време на време, гледам поне един път да отида там, да се напаря хубаво, да се отпусна така, да се наслада, да си дам тая награда, спа, ако мога така да го нарека. И горе-долу това правя през свободното си време. Спортувам, ходя, почивам си, пиша статии, качвам материали, когато има нещо, каквото да ме вдъхнови, когато имам и време, тъй като самото обучение и работата си е доста енергоемко и времеизискващо. Но за сега всичко върви успешно. Скоро направих и сайт, който ще пусна. В този сайт може хората да влезнат, да прочитат нещо за мене, да се поинтересуват, да прочитат и някаква статия. Има за сега 4-5 статии и занапред сметам да направя доста повече, свързани с състоянията, за партньорски взаимоотношения, за житейски трудности, каквото ме поинтересува и така минава през мене, да го изпиша през мене, за да може да бъде полезно на моите клиенти, и не само клиенти, на всички хора. Да, много хубаво правиш. Тази страница, както и всякакви други канали и страници на Андрея, може да намерите долу в описанието. И препоръчвам да разгледате, да проучите, както и още от неговите знания ще може да почерпите и в последващи епизоди на Честнословие подкаст. Искаш ли да споделиш малко от опита ти в практиката ти вече, която е започнала? Да, значи мога да споделя, чакай да го почувствам какво точно искам да споделя. Това, което забелязваме, че вече все повече хора се открехват към психотерапия и като психология, като цяло не е вече чак толкова табу, като едно време, нали, да кажеш нещо свързано с психолог или психотерапия и да те нарочат, нали, че си луд, че не си добре, напротив. Особено в малките населени места, като сме израснали. За мен психотерапията е една отговорност. Това е отговорност, както да си измиеш зъбите и лицето и ръцете, да си измиеш и душата, да отидеш да видиш какво се случва в теб, когато имаш нужда, разбира се, нали. Когато човек има нужда, ако човек си е добре и си върви в живота и всичко му е окей, и се справя с трудностите, защото няма как, нали, да няма някакви трудности, но въпреки това се справя, няма нужда от психотерапия, но ако има нещо, което го фрустрира и не може да се справи, е добре да потърси помощ, защото това първо, че спестява много енергия и ресурс, време, да речем, ако има едно състояние, с което човека се мъчи и 5 години едвам се справя, с психотерапията може в рамките на 1-2 години да скъси този период и заедно с това хем да се справи с състоянието си, хем и да се дообогати и доразвие като личност и като човек и съответно това нещо да повлияе много, много градивно и върху всички други аспекти от живота му. Работа, взаимоотношения, качеството на живота. Това, което наблюдаваме, че все повече хора търсят, по-смели са, включително и мъже, тъй като може би мъжа го е страх да е уязвим, нали, да отиде. А първата стъпка е да осъзнаеме, че нещо има, което трябва да се погрижиме за него и да си позволим да потърсим помощ. Но така както акцентирах няколко пъти вече, за мен най-големия мотиватор е болката. През моя личен опит, първоначално е болка, която те мотивира, която ме мотивира мен, която те мотивира може би и теб, която мотивира и всички хора. Когато човек го боли душата и няма на къде, тогава той избира да потърси. Така че забелязвам, че най-често болката води моите клиенти при мен. И също така това, което преди малко споделих, е, че най-често идват хора с моите така черти. Социална тревожност, окара, паник атаки,
Припознали са Да. в нещо от материалите? Тревожност. Главно тревожност. Тревожността е много широко спектърна, но първоизточника може да бъде много, много разновиден. Да. И така, все повече хора се открехват, идват, работят върху себе си. Мене това ме радва, че всъщност виждам и успехите им на тия хора. Имам разни случаи, в които за 10-15 сесии човека вече казва, че е доста по-спокоен, доста по-запознат с вътрешния си свят. Браво. И се случват нещата, нали? Не винаги е така. При дългогодишно поддържани състояния се изисква доста повече време. На мене ми изискваше около 2 години да кажа, че стабилно съм стъпил на земята и вече знам, нали, на къде съм, кой съм. Това вътрешно дете, което беше зависимо и се вкопчваше в партньорки и в приятели, вече по-адекватно влиза в партньорски взаимоотношения и устойчиво партнира, стои на мястото си, но това е път, който аз лично съм извървял и вървя и ще вървя до края на дните си. И всеки един от нас го върви, дали е то през терапия или не, всеки си върви в неговия път и филм и избира. Истина. Да. Честнословие подкаст, епизод 17. Много хубав епизод се случва. Благодаря, че се доверихте отново да сте зрители, да черпите от това, което се случва в съдържанието, което създавам вече 3-та година. Радвам се, че се появяват и все такива духовити и добри гости, какъвто е и нашия любезен Андрей, който така щедро раздаде от това, което знаем. И към края на подкаста ми се иска да кажем няколко думи за това какво мислим от тук нататък с него съвместно да вършим. И след това ще позакриваме. Така че останете още малко с нас и подсещам, ако още не сте абонирани за канала, крайно време е да се абонирате. Ако ви харесва епизода, палче нагоре, ако не ви кефи хич, надолу. Каналите на Андрей са долу в описанието. Ако искате да ме подкрепите, пратете някой лев по револют. Обещавам, че ще се ползва само за дигане на качеството на съдържанието в Честнословие подкаст. Брат, какво ще правим от тук натам с теб? Ние с тебе се запознахме много скоро на една наша сбирка от Байап школата. Така ти се появи от някъде и на мене ми беше много приятно да си комуникирам с тебе. Видях едно много голямо сърце и душа в тебе и най-много ми хареса това, че си от Банско и в същото време правиш подкаст, който е малко по-различен от другите. Говориме малко по-на диалект, който си е нашенски. Дуаме си, където се вика на нашия си език. Лепим си на банщи. Да. И съм много благодарен, че така се случи да ме поканиш тук, да направим този първи подкаст и да се разберем с тебе, да правим и последващи такива. Това, което планирам аз и ми се върти в главата, е да правим за разните състояния, за характерите, може да направим как се сформират, какви са 5 характера. Други теми може да направим за взаимоотношения по-нататък, за паникатаки, за депресия, за обсесивно-компулсивно разстройство, за всичките състояния, с които аз работя. Така че, каквото дойде. Да. Времето е наше и каквото покаже, това ще направим. С усещане. Нямам някаква конкретно стриктна структура, която искам да следвам. Искам да следвам порива на душата и на сърцето си, както най-вероятно и ти. Разбира се, да, това правим и днес, това ще правим и занапред. И наистина има още много какво се даде. Както казахме в нашия край, тези теми, макар че вече не са толкова табу и съвсем тъмна Индия, каквито бяха, когато сме били подрастващи, все още има много на къде да просветлява положението и ние ще бъдем една от искрите, които ще помогнат това да се случи. Нещо да сме минали по-набързо, да си искал да се пуснем по-надълбоко в него по време на разговора и да сме пропуснали нещо, ако се сещаш? Честно казано, този път съм изключително удовлетворен от себе си и от теб и от цялата обстановка, която създадохме. Преминах през абсолютно всичко, което мислех и исках да споделя с хората, като идеята ми е да може все повече хора да се открехват на тази страна
да се открехват в тази посока, да изследват себе си и най-вече да вярват, че всяко едно нещо е на мястото си и то е синхронично там, че не случайно го преживяваме, всеки един от нас, да не се плашат, да вярват в себе си, в любовта и в смисъла на живота и най-вече да уважават както себе си на първо място, така и другите. Това, за което ти преди малко спомена, свързано с абонамента, да оценяват абсолютно всяко едно нещо, което другите около тях правят, за да може то да се разпространява, особено когато е в такъв формат и целта е нещо, което да образова и да надгради хората. От нас зависи какви промени искаме да видим в света, затова е хубаво да подкрепяме такива каузи, като моята кауза и намерение за участието в този подкаст е изцяло да може хората да се запознаят, да изследват, да видят, за да са информирани. За да може, ако някой преживява някаква трудност, да си помогне, да е запознат, да се чувства по-спокойно и да знае какво да направи. На мене ми отне 2 години в лутане и блъскане на главата си, за да стигна до това да разбера какво всъщност ми има, на къде да тръгна и какво да направя. И затова сега този опит го споделям с хората, за да не им отнема 2 години, въпреки че то ще отнеме толкова, колкото живота е отредил на всеки един от нас. При някой може и повече, при някой може и по-малко. Но аз ще съм благодарен, ако има някой, който да изгледа този подкаст и да му помогна. Да му помогна, той сам да си помогне. Да. Определено за това го правим, освен за вътрешно удовлетворение. И аз съм уверен, че това ще се случи не само защото си го пожелаваш, а защото има много качество в разговора, който осъществихме днес с теб. И аз съм много благодарен, че се появи и че беше толкова добре в потока на мислите си, успя да предадеш много скъпоценности. Ще очаквам и занапред новите епизоди, които с теб ще сътворим. За днес, аз също. Да, благодаря, че е тъй. И за днес толкова от подкаст Честнословие. Едно послание, което искам да направя за финал към хората. Бъдете по-човечни, по-сърдечно любящи себе си, близките си, защото сме тук и сега и имаме тая възможност да живеем този живот. Да правиме добрини, да си помагаме един на друг, защото ние сме социални същества и един без друг не можем. Човек, дето се казва, и за тоалетната не е сам. Да се обичаме повече, да се подкрепяме, да бъдем себе си и да не се притесняваме от това, което сме, защото ние сме най-доброто, което можем да сме и да проявиме. Затова пожелавам ви от сърце любов, топлина и радостен път за напред. Ахо, да бъдем добри хора. Това беше подкаст Честнословие, епизод 17. Андрей Кръстев, Сръцемир Баряков, студио Баряковото. Край. Яко. На